Разкажете ми за детството си. А, ами, като бях младо дете, живях в Младост. Обаче после пораснах, то нямаше смисъл вече да се живее в Младост и се преизместих в студентски град. Обаче там голям студ бе. Аз не очаквах такова нещо и се изместих да живея в Стрелбищи, разбираш. Обаче там такава адресия. Направо се отказах и директно се изместих в Требелник. Так много ми хареса. Обаче родих много чавета, бе. И си викам, край, приключих с тази работа, не мога повече да го издържам. Отивам да живея в манастирските ливади. Отивам там и гледам хората много правилни. Камбаните бият и си викам, ако трябва да сми честен, аз ти съм за тука. Да? И директно оттам се избестих в захарната фабрика. Там беше да хубаво. Обаче толкова много сладко ядох, че за малко да е бед. Оттам се изместих в Коньовица, обаче аз там придобих проблем с хазартите, защото залагах на конче. Почти останах без пара и се изместих в Храставата поляна и оттам в Обеля. Обаче в Обеля 3 дена живея и се събуждам аз на сутринта и гледам, аз съм бела. А сега къде сте? Сега реших да се образувам и съм си във факултето.